Аз съм израснал в такава среда, в артистична среда, когато често пъти стаята на баба ми се превръщаше в репетиционна. Много често имах възможност да се срещам с хора на изкуството, които я посещаваха. Той произхожда от едно видно старозагорско семейство. Достатъчно да се каже, че той е внук на голямата българска и старозагорска артистка Мара Шопова. Внук е и е племенник на Наум Шопов. Той беше добър пианист, беше стигнал доста така, беше събрал доста преднина в музиката и винаги така музиката има чувството, че той е човек, в който музиката непрекъснато звучи. Знаете ли, от неговото лице грее една усмивка. И веднага искам да кажа, че същата усмивка грее и в неговата съпруга. Това са двама усмихнати човеци. Усмихнати. Може би той е един от малцината старозагорци, които носят този аромат ли, да се каже, тая атмосфера ли, която сме свикнали да приемаме, че е съществувала в Стара Загора преди много години. Малко са хората, които вярват, че има съдба. И как да повярваш, че цял един човешки живот може да бъде предначертан. Но ако погледнеш назад, криволичещата диря на съдбата е оставила ясните си отпечатъци. Така, криволичейки, чертая съдбата на един от потомците на голямата българска актриса Мара Шопова. През целия си живот мечтал да изгради кариера на музикант, днес стои на едно от най-високите места в съдебната система. През деня в съдебната зала, вечер на концерт, в театъра или пред пианото, при музиката, старата любов, онази, която го връща в атмосферата на някогашна Стара Загора. След толкова дълги години юридическа практика сте стигнали върха в съдебната кариера, но все пак през всичките тези години успяхте да запазите най-голямата си любов, любовта към музиката, към музикалното изкуство. Как запазихте в себе си тази несподелена любов през годините? Тази несподелена любов я запазих, защото още от ранните години започнах да се занимавам с музика. Тя дълбоко навлезе в моята същност, в моята душа. И именно в минутите, когато след тежка изморителна работа, аз предпочитам да изслушам някой концерт, нещо, някое изпълнение или пък сам да седна на пианото. И всичко това ме успокоява и изважда от ежедневието, което е изпълнено с много проблеми. Аз не бих казал, че това е връх на кариерата ми. Просто това е една длъжност, едно задължение, изпълнено с много проблеми, с много трудности и все пак, доколкото мога, се справям и се старая да се справя с тези задължения. Но е много голяма отговорност. Това са съвсем противоположни сфери, музиката и съдийството. В хармония или в противоречие живеят във вас музиканта и съдията? В мен живеят в хармония, защото бих ви казал и това, че в много юристи, адвокати имат и много добри музиканти. Така че в мен напълно в хармония са като изкуство музиката и правото. Освен това, аз бих изходил от една сентенция на древните римляни, която казва,
че правото е изкуство за справедливото и доброто. Вие се познавате с Димчо Дандов много отдавна, още от младежките години. По какво се увличаше той тогава? Да, много ми е приятно, че трябва да говоря за Димчо Дандов. За мен това беше едно изрядно младо момче в Стара Загора. Тогава имаше едно много силно присъствие на музиканти. 3 силни цигулари имаше. Един беше Димчо Димов, който е на квартет Димов. Другия беше Петър Петков, който е сега концертмайстор. Беше на операта, след това и на симфоничния оркестър, на Българско радио. И господин, след това име Нанчев. Да, господин Нанчев. 3 бяха много силни цигулари. Господин Нанчев стана почти европейски цигулар с голямо присъствие. Дълги години беше във Виена. А в пианистичната школа на Стара Загора също се откориха 3 много силни имена. Говоря ви в 57-8 година тези години на Стара Загора. Единият беше Димчо Дандов, втория беше Иван Богданов, един прекрасен пианист, и още един Мишо Делийски. Само Иван Богданов можа да се реализира, да стане един великолепен пианист. Дълги години работеше в консерваторията, след това стана и пианист на операта, на Софийската опера, а Димчо Дандов стана правист и Мишо стана пък инженер. Така че това бяха силно присъствие на Стара Загора. В тези години блесна името и на Ане Томова Синтова. През тези години сте имали възможността да взимате уроци от най-известните български композитори Александър Райчев, Парашкев Хаджиев. Какво научихте от тях за музиката и не само за музиката? Една от племенниците на баба ми Мара Шопова беше Недялка Чернаева. Наистина за вас това нищо не говори, но това е съпругата на известния български виртуоз цигулар Васил Чернаев. Тя му беше акомпаниатор. И във връзка с това, когато аз кандидатствах в консерваторията, те ме подпомогнаха, аз даже живеех от тях, когато се подготвя за консерваторията няколко месеци. И тогава леля ми Недялка ме заведе при Парашкев Хаджиев с оглед подготовката елементарна теория. Срещнах с него много добри впечатления. Един с много висока култура, с едно отношение към младите хора, защото аз бях съвсем начеващ музикант в сравнение с това име, което наистина даже и в световен мащаб. Той ме насочи към други музиканти. По отношение на хармонията ми свърза с професор Александър Райчев. Там вземах уроци. По пиано вземах професор Лиляна Антова, която е сестра на Ясен Антов, известният журналист. И подготовката ми протече все при такива, бих казал, изявени представители на българската музика, благодарение на леля ми Недялка. Димчо Дандов беше един фантастичен пианист. Спомня го, като прояви в неговите млади години на подиума на Стара Загора в Стария театър, в военния клуб, имаше много изяви. 1 или 2 години му беше отказано да следва. Това бяха затруднени години, нямаше право, не получи ОФ бележка. Но когато получи пък ОФ бележка, той явно не можа да се класира в консерваторията и мина тогава в правната насока. Вашият вуйчо Наум Шопов сподели, че майка ви е имала голям музикален талант. От нея ли наследихте музикалният слух и любовта към музиката? Аз бих тръгнал малко по-далече. Считам, а пък и това е факт, майка ми преди всичко имаше силно влечение и талант да стане също една актриса прекрасна. Участвала е в много спектакли заедно с майка си, с баба ми, мама Мики, Мара Шопова. Даже една част от трудовия стаж е стаж, който е бил като артистка. Това има документи. В последствие обаче също се оказа и талант по отношение на пеенето, нейната любов към пеенето, към изпълнението на различни любими песни
Даже имаше един период, когато тя кандидатстваше в операта за хористка. Но тъй като баща ми беше свещеник, т.е. когато тя се е омъжила, 1937 година, след това вече по силата на самите канони, църковни правила, тя не можеше да участва в такива и спектакли, въобще прояви. Просто това беше несъвместимо с професията на баща ми. Сестра ми, Бог да я прости, на времето участва в някакви представления. Тя непрекъснато пееше, имаше много хубав глас. За съжаление, тя отдаде живота си. Не за съжаление, просто отдаде живота си на децата си. А можеше да бъде, действително можеше да стане актриса. Тя имаше много силно обаяние, а гласът ти беше великолепен. Оказва се, че всички от рода Шопови свирят или са свирили някога, дори и Нон Шопов. Да. И тук бих почнал малко история. Баба ми още на 12 годишна възраст, която е била в Хасково, излиза на сцената и от тогава започват нейните първи прояви. Един от нейните братя, покойният Данчо Делчев, също беше много добър артист, но изявен комик. Докато баба ми, преди всичко бих могъл да кажа, тя е драматична артистка, въпреки при създаването на много образи като Министершата и други, които имат друг характер, но преди всичко нейните изяви са като драматична артистка. Войчо Минов, когато започна своите изяви артистични, той ги започна като войник в строителни войски и също тогава в комични такива изяви, скетчови бих казал, заедно с Енчо Багаров, Георги Парцалев. Но в последствие, след като завърши военната си служба в строителни войски, беше приет в Пловдивския народен театър и всъщност оттам започна неговото израстване и този дълъг път на един голям актьор. Но което ми попитахте и бих искал да подчертая, че преди всичко той започна да се занимава, неговите първи изяви в изкуството бяха свързани с музиката. Той прекрасно свиреше на кларинет, на саксофон и въобще кандидатстваше в музикалното училище в Пловдив, свиреше и в оркестър ученически. И въпреки това, в последствие, може би таланта и бих казал, това е орис, това е съдба. Защото Войчо Минов е роден, колкото да ви чудно, в самия театър, където дълги години са живяли. И затова казвам, че това е орис, това е съдба, защото е син на Маре Шопов и в такова семейство израства и вече наличието на талант е много труд. Тя ли ви насочи към актьорската професия? Тя много искаше да стане актьор. Аз бягах така по ъглите. По ъглите бягах, но в края на краищата аз имах една година бях в музикално училище в София. Свирих на кларинет и саксофон, но беше много трудно. Разбрах, че от мене нищо няма да стане, за голяма радост на майка ми. И тя ме благослови по този път да бъда актьор. А с Димчо Дандов свирили ли сте? Не, с него не. Възрастовата граница е доста голяма. С него не съм свирил. А и аз не съм пипал инструмент много давно. Не бих могъл. Но живея с музиката. И за мен музиката представлява една голяма част от животът ми, от битуването ми. Аз винаги намирам повод и даже и да го нямам, търся начин да се добера до радио и да слушам музика, когато имам възможност. На времето сте участвал в постановка, режисирана от известната Мара Шопова.
Как стана така, че не се подхлъзнахте към театралната сцена, както се случи с Войчо Винаум Шопов? Имахте ли такива интереси към театъра тогава? Може би бях в 9 или 10 клас. Участвах в една пиеса, която се казваше "Зрелостно свидетелство", не си спомням автора. И постановката, режисьор беше на баба ми Мара, или както ние наричахме мама Мики, нейните внуци. Лично тази постановка имаше 2 спектакъла, но просто в себе си, понеже съм прекалено понякога реалист, даже моята съпруга казва: "Ти си песимист". Аз не съм песимист, но просто реално виждам нещата, когато са тежки, трудни, аз ги виждам като тежки, трудни, а не ги виждам като оптимист, което е. Но те трябва да се преодоляват тези трудности. В този момент, когато след 2 ми излизане на сцената, просто аз прецених съвсем реално, че нямам тези дарби, за тези наклонности, за да се осъществя и реализирам като в театъра. Господин Дандов сподели, че вие мислите за него, че е песимист. Така ли е в действителност? Може би да. Защото той никога не обещава. Даже и да е сигурен, докато не стане, не обещава. И това е, може би, най-ценното в него. Но държи на обещанието си и след това не афишира това, което е направил. Много е скромен, много честен. И още едно нещо за него, което определя и поведението му в обществото и в семейството – силната вяра. Атмосферата на това семейство, преди всичко, над всичко, стоеше любовта на моята майка. Тя като вакуум смукваше в себе си тази, ако можеше да съществува, някаква негативна енергия и раздаваше себе си безотказно. Тя беше като орлица, която се грижеше на нашия дом, на нашето семейство, на нашия род. Нашата къща беше много людна. Много деца и така на талази прииждаха все ново поколение. И внуците на мама имаха възможност да се потопят в тази атмосфера на този дом. Той не е дом, той е семейно огнище. Беше за много хора от нашия род. Това е един от портретите, рисувани на мама ми Мики, или Мара Шопова, както е известна, рисуван от художника Михов през 1957 година. И характерното е за този портрет, че с маслени бои е изпълнено върху хартия, което даже и за специалистите художници представлява интерес, техниката, чрез която е изпълнен този портрет. И колкото по-често я гледам, все едно, че нейните очи са обърнати взор към мене. И това даже, когато свиря от лявата страна, считам, че най-близко е до сърцето ми по този начин.
Доста отдавна се познавате с Димчо Дандов. Какво успя да свърже един адвокат, един юрист и един артист? Много неща. Може би най-напред общото ни влечение към изкуството, макар той да не е реализиран артист, но той е артист по душа. Имал е такива желания, такива възможности на времето да се изяви преди всичко в музиката, като пианист, инструменталист. Това не е успял по стечение на обстоятелствата да го осъществи като професия, но неговия интерес към изкуството, специално към музикалното, пък и към театъра, са неща, които толкова години вече не са се изменили като отношение, като негово търсене, като присъствие. Винаги, когато има операта, примерно премиера, той е там. И то не е някаква теснавска такава гледна точка. Просто го влече да бъде там, сред хората, сред музиката, сред това, което прави много красиви нещата. Сега нека да кажа, че аз съм Стара Загора от 1972 година. И това, което може да се каже за кореняка старозагорец Дандов, аз не мога да го кажа. Нас ни събират две неща. Първото е музиката. Ние сме много често заедно с него на всички музикални събития. Няма музикално събитие, което да е минало в негово отсъствие. А в мое разбираемо защо. Но аз съм щастлив и с едно друго приятелство наше, може да се каже. Значи нас ни събира веднъж храма на изкуството, музиката, а другия път, не по значимост, а просто като на картина, ни събира духовният храм. В периода, когато беше безработен след завършване на гимназия, помня го като пианист с Армандо. Имаше един чудесен цигулар в Стара Загора, ресторански един състав. И Димчо му партнираше, он беше страшен цигулар. Димчо Дандов беше на пианото, тук в ресторант Липата, бивша Москва, след това и на езерото са свирили. Изпълняваха много приятни стари шлагери и много приятна музика. Малцина старозагорци знаят днес, че известният Димчо Дандов на времето е бил ресторански музикант. Какво ще разкажете за ония години? Каква музика тогава се слушаше по ресторантите? Това беше 1957 година, когато след консерваторията вече и медицината, аз не влязах да следвам и просто случайно ли как разбрах, че има свободно място тогава в ресторант Москва. Това е по-настоящем възстановение, което е хотел изграда на професор Жеков. Там имаше лятна градина и оркестъра се водеше тогава, негов ръководител беше така известният тогава Армандо. И аз влязах в този оркестър и 4 месеца свирих както в ресторанта там в градината, след това на езерото, сградата, която съществуваше преди сегашната. Също и там съм свирил през лятото. Малко свирих и в ресторант България. Просто трудовия ми стаж, първият трудов стаж, който имам и в трудовата книжка, това е като оркестрант към здрава храна. Музиката, която се свирише тогава, например, на мода започна рока и други такива нови неща, бих казал, за нас. Даже имаше един много голям музикант, беше попаднал в Стара Загора, кларнетист, когато бяхме на езерото Рони, който последствие забегна за Италия. И въобще доста хора се събираха така, бяха посещавани
заведенията. И музиката, която се изпълняваше, това беше някои произведения и на Йосиф Цанков, някои градски песни, руски романси, въобще от тази лека музика. Димчо имаше невероятна техника като пианист. Имаше един широк замах пианистичен. Богатата палитра на акордите му излизаха прекрасно. Тази техника се отрази в неговите брилянтни изпълнения. Например, той беше един поклонник на Бетовен, на Лист и на Шопен. Аз спомням си нещо интересно. Когато Димчо се роди, аз бях малък, разбира се, и исках да направя някакво много силно впечатление на бебето. Значи съм бил много малък. И дали са ми някакви пари, сигурно или аз от някъде съм взел нещо и съм купил най-големия възможен шоколад, който можеше да има, и им го занесох. Всички вкъщи умираха от смях. Баща ви, Ангел Дандов, е бил свещеник. Това попречи ли по някакъв начин на вашия професионален път? Какво ви даде във вашето духовно израстване, пък неговата професия? Баща ми беше един изключително ерудиран свещеник с голям интерес и любов към познанието, към четенето на различна литература, с едно много доброжелателно отношение към хората. Това, което той ми е дал преди всичко, още от малък, особено взискателен беше към моята подготовка по български език. По отношение на стил, по отношение на граматика. Често пъти, когато сме ходили или на екскурзия, или на почивка, той ме е карал да пиша съчинение за това, което съм видял, което ми е направило впечатление, и след това всичко това беше коригирано. И освен това, особено внимание обръщаше на стила на това, което пишех, и може би това ми помогна. Това не е една малка тайна, но бих ви я разкрил, че преди всичко аз се чувствам силен в писмената реч, а не толкова в устната реч. Това е едно все пак наследство, което е останало от баща ми. Що се касае за това, че беше свещеник, действително аз съм имал съм проблеми, и то нееднократно. Възпрепятстван съм бил в 56-та година, след като завърши гимназия. За да кандидатстваш и учиш в учебно заведение, тогава трябваше да се подпише един формуляр от Общинския съвет. И когато бяха подготвени всички документи и очакваха да бъдат подадени и да кандидатствам, се оказа в последния момент, че моя формуляр не е подписан, поради което аз не бях допуснат и не можах да отида да кандидатствам. Но това беше повсеместна практика. Нали? При мен това беше само в 56-та година се случи, което много разтревожи и семейство, и баща ми. И тогава той писа изложение, писа писма до покойния патриарх Кирил, до Вълко Червенков писа, и следствие на това, което може би в известна степен и авторитета и баба ми Мария Шопова беше разтревожена от това, което се случи с мен, вече спомогна в известна степен, и в 1957 година аз вече кандидатствах, имах възможност, беше ми пуснат формуляра, кандидатствах в консерваторията тогава, което изискваше много голяма подготовка на първо място. Второ, голям интерес имаше тогава към специално консерваторията, и конкурсът беше твърде труден, свързан с 5 сложни изпита. Това беше устен солфеж, писмен солфеж, хармония, елементарна теория, инструмента пиано. Но независимо от всичко, голямата конкуренция, и все пак аз бях един провинциалист, естествено подготовката не беше на това равнище, не можах да се класирам за финал и да завърша, въобще да следвам консерваторията. Същата година кандидатствах и медицина. Медицина бяха 3 изпита. Химия писмен, български език писмен и биология устен. За съжаление, там бала беше много висок и просто не успях да събера този бал.
И вече третата година, 1958 година, паметната година, аз кандидатствах ориенталистика и право. И двете специалности бях приет и предпочетах право. Всъщност бях първия правист, но аз искам и това да отбележа, че считам първия правист е бил Войчо ми, ние така го наричахме Данчо Делчев, който е брата на баба ми, защото той е следвал право, не е завършил правото, работил е като банков чиновник и когато баба ми 1920 година идва в Стара Загора, с двете деца, след като почива първия съпруг, който се връща от Първата световна война и се разболява тежко, туберкулоза и почива. Когато идва тя 1920 година, след нея идва и братя Данчо Делчев и те на практика стават основата на Старозагорския театър. Двамата сте имали доста сходна съдба и двамата така сте преживяли доста пречки по вашия път. Това ли ви събра в съвместния живот? Това беше решаващо, за да се съберем и във всички трудности сме си помагали, защото знаем какво значи миналото ни и какво беше за нас миналото. И във всички моменти, в които трябваше да го поддържам, аз съм го поддържала. Какво ви костваше вашето минало? Много страдания. Искам да ви кажа, че човек забравя по-голямата част. Но има моменти от живота, които не могат да се забравят. Баща ми е завършил във Франция финанси, пари и кредит и е работил 5 години като околийски управител. Заради това той беше съден на 15 години затвор и 3 години в Белене лежа. От целия ми живот, който протече нелеко, няма да забравя някои моменти, когато го арестуваха, когато говориха с вериги обкован от съда до затвора. Аз съм била тогава на 6 години. Майка ми остава с 3 деца, на 2, на 6 и на 10, сама да се оправя в тази сложна ситуация. Другото, което беше много тежко за мен от моя живот, това е кандидатстването ми. 6 години непрекъснато формуляра ми не се пускаше. И на 6-та година ме приеха в Пловдив, химия и в стокознание във Варна. Имате много приятели сред хората на изкуството, но в юридическата практика, като че ли най-големият ви приятел е известният конституционен съдия Димитър Гочев. Има една много интересна случка при вашето запознанство. Да, аз бих добавил, че това е и първият български съдия, който беше член на Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Понеже също, когато ме попитахте за това, че съм бил син на свещеник, една от последиците, многото, които не бих искал всички да се връщам към тези, все пак бих казал, неприятни моменти, но аз нито, въпреки желанието ми в тези ранни години, това е било 72-та, даже 3-та година, когато исках и да стана съдия, но много елегантен начин получих отказ и тези хора, които ми отказаха, сега са живи и здрави, се срещаме, нали, те ми разказват по някакъв начин какви са били тези мотивите. Не е важно това. Единственото, което можех тогава и повечето, които юристи работеха като юрисконсулти. И всъщност аз работех като юрисконсулт и по делата, които се явявах в Софийския градски арбитраж, се случих няколко пъти да бъде арбитър колегата Димитър Гочев. Тогава просто като разбра, че съм в Стара Загора, аз се запознах, оказа се, че той има роднини, познати, корена му от Стара Загора. И така започна нашето запознанство, докато се дойде до
бих казал, паметната 1969 година, но между впрочем 1968 година аз също кандидатствах аспирантура и поради това характеристика, която имах възможност по-късно да прочета, понеже баща ми е бил свещелник, така беше написано и написано, аз и тази характеристика, която трябваше да се даде от висшестоящата организация тогава, ДСО, просто се оказа един много коректен човек, заместник генералния директор, който, когато отидах аз вече в София да искам последния документ, характеристика, той ми каза: другар Дандов, трябва да ви кажа откровенно, тая характеристика, това, което изпратиха от предприятието, ето вижте, вие има записано, че дружите с врагове на народната власт, просто по-добре не дейте кандидатства, отколкото да кандидатствате. И на следващата година обаче аз нямах тези проблеми, разбира се, смених и местоработата. И 1969 година документите ми за аспирантура бях допуснат до аспирантурата. Това беше граждански процес, който граждански процес тогава преподавател беше сегашният председател на Конституционния съд, професор доктор Живко Сталев. И при явяването на първия изпит, който беше писмен по граждански процес, аз тогава разбрах и се видях, че заедно с моя колега Димитър Гочев ние сме съперници и конкуренти. Моето запознанство е свързано с една история, която така бих казал дори е вълнуваща. Аз след като завърших право, на няколко пъти се опитвах да взимам аспирантура, за да се занимавам с правна наука. Нещо, което не ми се отдаваше по простата причина, че не ме допускаха да се явявам на конкурс по разни съображения на тогавашните отдели кадри. И вече бях няколко години най-малкото арбитър в градския арбитраж, когато се явих на един конкурс за задочна аспирантура по граждански процес. И тогава за тази аспирантура кандидатстваше и Димчо Дандов и тогава се запознах с него. Но между устният изпит, между писменият изпит и устния изпит се беше получило едно анонимно писмо за мене в отдел кадри на университета, в който се казваше как е възможно да допускат до такъв конкурс един човек, който е народен враг, изключван от университета. Аз бях изключван преди това от университета. Баща му еди какъв си бил, семейството какво и така нататък. И просто хората от личен състав на университета решиха да ме отстранят от конкурси и ме отстраниха. Тъй че аз не ми разрешиха да се явим по-нататък на следващия изпит. Тогава Димчо Дандов толкова много се възмути и впечатли от тази работа, че той се отказа от конкурс. Той не участва по-нататък в този конкурс като мен и той пропадна. Това беше за мен една проява на солидарност, на едно, може би, съчувствие, може би едно възмущение от негова страна за това, което се е случило с мен, но това пък даде основание да се развият едни много добри приятелски отношения между нас двамата. Трудно и отговорно е в днешното сложно време да работиш на върха на съдебната система. Как мислите, къде стои нашата съдебна система в сравнение с европейската? В сравнение с европейската система аз имам едно виждане, едно становище, което го поддържам. Това е, че нашата правна система, която беше изградена до 9 септември 1944 година и непосредствено действието няколко години след това, това беше една съвършена правна система, защото в редица случаи тя е заимствана онова, което е най-напредничалото, най-прогресивното в съдебните системи, законодателството на Италия, на Германия и на Белгия и на други европейски, на Франция и на други европейски държави. Тъй, че считам, сега ако ние говорим за европейското право, у нас твърде
още преди много години ние сме били в европейското право. И сега в редица случаи, когато се извършва хармонизация на нашето право, т.е. приобщаване на нормативната уредба към европейското право, се забелязват и текстове, които не връщат към законодателство, което съществува преди 9 септември. Така, например, в Гражданско-процесуалния кодекс, вземете едно бързо производство. В момента съществуващите така наречените жалби за бавност, те преди 9 септември в Закона за гражданското съдопроизводство са съществували. От друга страна, през сегашната усъвършенстване на наказателно-процесуалния кодекс и други нормативни актове, които се хармонизират и привеждат съответствие с изискването на европейското право, настъпват редица промени, които ускоряват наказателния процес. Но същевременно въвеждането на триинстанционния процес, триинстанционното начало в процеса, това утежнява, оскъпява самия процес. Когато един социален статус, каквото съществува на гражданина, той понякога трудно може да осъществи вече правната си защита от адвокат, защото все пак за него доста скъпо струва. Вижте, това е един въпрос, който не може толкова лесно да се отговори. Аз на продължение на 6 години бях съдия в Европейския съд за правата на човека в Страсбург и от тази гледна точка, от гледна точка на защита на основните права на човека, бих могъл да кажа, че не, че не сме на прав път, обаче сме доста далече от постигането на това, което е необходимо. Защото защитата на основните права е работа не само на Международния съд, преди всичко на българските съдилища. Защото Европейската конвенция за правата на човека е част от вътрешното право като международен договор, който България е подписала и ратифицирала. И трябва да се прилага от всички съдилища. За съжаление, все още няма навика нашите съдии да прилагат пряко конвенцията. Адвокатите нямат навика да искат и да се позовават пред съдилищата, защото това е просто една предпоставка за съдилищата да прилагат конвенцията. Но полека-лека, особено сред младите хора, според мен вече се създава една популяризация на Европейската конвенция и европейското право в областта на основните права и смятам, че в едно близко, не толкова далечно бъдеще ще могат да просветнат нещата. Освен това, ми прави впечатление и това е факт. Българина поначало обича да се съди. И казано съвсем нецензурно, гони до дупка. Той използва и трите инстанции. Прав, не прав, докато не се изчерпи възможности, той просто не спира. Това от народопсихологията на българина ли или сега се е появило това желание? Не, аз считам, че това е от народопсихологията. И това е в един сравнителен план. Бих казал, че в Европа едва ли има държава, която на такава натовареност на съдилищата е толкова много спорен. Но веднага искам да добавя, че има редица способи и начини, за да се избегнат тези много спорове. Така, например, ако вземем Съединените щати, така съществуваща медиация, т.е. постигане на споразумение между страните, извън съдебно споразумение и уреждане на редица спорове. В тези случаи, в качеството на медиатори, се явяват адвокати, психолози, философи, които между двете страни, без да вземат страна на някой от тях, правят всичко необходимо между страните да се постигне споразумение. То сте наполовина заралия. Да, всъщност моя баща е роден в Стара Загора, макар че много млад е напуснал Стара Загора, но винаги сме били много тясно свързани, понеже много скоро много роднини мои бяха живи и живееха там, и баба ми, и лелите ми, и братовчеди. Връзката ми с Стара Загора винаги е била много
така тясна. А сега е, може би, само емоционално, защото живея с спомените, които съм имал от дете и от спомените с мои близки, които вече не са живи. Но защото баща ми, нали, както казвам, той напуснал 12-та година Стара Загора, завършил е военно училище в София и просто още по време на Балканската война е бил в редиците на 8-ми артилерийски полк като войник. След това по време на Световната война като офицер, заедно с неговия най-близък приятел, също старозагорец Николай Грозданов, който в последствие беше командир на 8-ма Тундженска дивизия по 9 септември. Баща ми също стигна генералски чин, както този човек, генерал Грозданов. Но така връзката ни с Стара Загора, както ви казваме, е много емоционално, не е свързана и с много тъжни моменти. Защото така историческите събития удариха нашето семейство. Впрочем, и семейството на Димчо Дандов е така от същата черга, така да се каже. Днес дъщеря ви наследи вашата професия, но все пак нито едно от двете ви деца не реализира вашето желание да станете музикант. Вие имате ли дял за тяхната професионална насока? Те просто направиха самостоятелно своя избор. Сина ми към медицината, по-настоящето ми е асистент в ВМИ Стара Загора. Дъщеря ми се насочи сама към правото, без да съм оказал абсолютно никакво въздействие върху това нейно решение. И за мен колкото ми учили, толкова и зарадва, защото все пак аз ще мога да я помогна в нейната творческа реализация. Димчо Дандов се размина със своята кариера като пианист. Той беше много кадърен, пак ви казвам, човек. Но той остана един невероятен тълковател, един невероятен почитател на музиката. Ето, аз винаги застъпвам тази теза, че когато един не успее да реализира своите въжделения на професионалист музикант, той остава пък невероятен почитател. Той е човек ценител, който може да оцени какво представлява труда на един изпълнител, какво представлява неговото изпълнение. Може да градира стилистиката на изпълнението, може да градира стойността на този изпълнител, как пречупва той автора на тази музика и как е съпричастен на авторовата музика. Ето един такъв ценител остана в нашия град Димчо Дандов. Как стана така, че попаднахте в енциклопедията «Кой кой е»? Попадането в енциклопедията «Кой кой е» за мен е една приятна изненада и аз просто не бих могъл да ви отговоря, както и в случаите всеки би могъл и как попада в една енциклопедия. Но все пак за мен това е едно... Ме изпълва с известно чувство не би ви казал на някакво самодоволство, но на човек все пак му е приятно, когато един такъв факт е на лице. Това е един ден вариации, които мисля да направя върху този прелюд. Това ми е мечтата. Имате една тайна мечта, след като приключите със съдебната практика, да се върнете отново към музиката? Да, впрочем, като приключа с съдейството, защото това е една част от практиката, която може да осъществява един юрист, искам пак да се върна и имам голямо желание към пианото, макар и в някаква друга насока и в нещо друго да се занимавам, а не вече като инструменталист. Защото все пак човек има някои мечти, които не ги е осъществил, но никога не е късно те да бъдат осъществени. Въпросът е да има желание.